Куба си тесен като ку-ку-ку-ката. Куба си тесен като ку-ку-ку-ката. Куба си тесен като ку-ку-ку-ката. Като ку-ката, като ку-ката. Това е текит. Аз съм Гърк. О, имаме кавалиш. Здравейте от мен, аз съм Майка. И това е течит. Бате, имам още дървета, във възгоим чуш, че от дърветата лагва. Редстоун имаме ли? От всичко лагва, бе! Не, нямам редстоун. Май наистина нямам. Да, не, аз нямам към. Къде са честовете, бе? Защо половината ни къща я няма тука? Не, какво да правя, бе? Бате, просто си ходих, натиснах десен бутон и лагиш какво направих. Къде си? А, Веном, къщата ни я няма. Как я няма? А... Тук е къщата, бе. Абе, бате, някой го щупил, абе, тапак, ти ли си го щупил това с десния бутон, бе? Аз виждам да търсят редстоун и някакъв, виждам, че това е така. 6 фрейма. Кога го направя това? What the brown? Кога го направя си признава веднага, бе? Това става? Някой използвал това, просто тия десния бутон на това. Е, па аз преди малко използвах дупка, лад. Не, то никакъв шанс някой да е направил това, защото от десния бутон на Кейн Стара направо щеше да унищожи цялата къща, то много повече копа от това. Добре, ама аз сигур, че някой го направи това. Да, и сега какво правиш го с колата? Ами какво го оправяме, лад? Е, какво го оправяш? Ими не го оправи, остави го поне. Да, нека си седи дупка, лад. Еми аз ще го правя после, остави го. Е, да, после, аз до тогава, после вече. Еми до тогава какво? Стар ли ще станеш, какво? Ами да. Ай сега ще го фикс на това и да. Поне ще закопам дупката такава, какво е това. Трябва да махам разните пуми, е по-стрел запълно това с дърт. Ти ли го щупи? Кое бе? Два. Аз? Не, аз бях на майна си. Файер. Как трябва да е това, бе? Да не го е щупил дар. Не, не, аз след като го баннах, си това си беше нормално. Е, някой бокук е цъкнал. Вайер! Да. Някой, който е бил около къщата. Вайер! Не, не бях аз влезнах да търся честовете за редстоун и... Някой, който си идва порно. Е, вече е файер. Окей, това купае вече, ай чо. Fuck it. The fuck? А, да оправи това файер, хори. Само не го чупете пак, че пада така, просто ти е само машин блок. Да го щупя. А, купае, а? Супер. Знам, ама с какво да го щупа? Трябва ти ключ. А, добре. Добре, минали епизод, нали в коментарите... Едни пичове ми казаха вече как се прави това с десния бутон. Сега ще го пробвам. Да, аз го пробвах на майната си и се получи. Значи, какво беше... Знаеш, когато трябва имаш много редстоун, само плащаш го, това и натискаш десния бутон някак. Абе, клайн стара, с клайн стара, ако имаш да стига, бе. Да. Трябва редстоун. Къде си, бе? Правих я бати големия кратър. Къде, бе? Е, някъде. What the fuck? Това ти помията, малко, малко по-наляво. Виж, тука, просто, ли? Виж просто мини-мапа. Да, да, ето го, ми аз направих също смисъл, чая. Ебе. Кори, бе. Сега се чуда как да махна тази тъпа вода. Ооо, ето къде спрай кори. Абе, има ли някакъв айтъм за смукване на вода в теките? Ами, диспенсър. Оу, диспенсър. А, латски, това е кори, бъд, е така спрай кори. Какво правиш корито там, бъд, с тия при корито? Аз на майната съм сигурно правил, няма ли пречиш? Да, ама аз там майна, бъд, ще я правя на трева, сеш се. Това майна? Как да... Да, гле, ба, фу, това, бе! Фу? Воля, щупил си ми джамп мапа, бе! Еми, да. Защо? На кой му трябва джамп мапа ти? На мен, бе! Никой му трябва джамп мапа ти. Знаеш, може бъде ужасно. Ужасно. Ужасно, как може бъде ужасно, господи, стани боби. Че аз си оправя това, че си е бе под към мен, ако цъкнем някаква врата, направо ще разбия цялата къща.
пропускам вратата от Дизи, правя всичко. Ще правим къщата на ново, бате. Да, затова не цъкам десен бутон с тия оръжия. Мисля, само ги държа като такова. А, катара не... А, това... Да, точно, катара не ще прави с десен бутон. Не, няма да ли пробваме? Да, катара ето... прави онова дете, аз го направи. Онова с фермичките. Е, ето... Ово е, кога направи 1 милиард редстон, бе, нормално. Цъкам десен бутон и ще... Аз съм го направил, сега. За какво ти? Еми, защото ми трябва за копане, бата. И за летене, и за... С креативни работи за редстоун работи. Креативни работи. Ще направя си купиш азотен бустър или зоб до гроб. Си купа... Значи трябва ми компресор, как се прави от стоун, електроник съркет. Епати циганията, копър и редстоун. Копърски редстоун. Пал Макданос редстоун. Аааа, фъни. Ще копър и редстоун, ами why not? Добре, сега... Вау. Okay. Аз помня, че имаш един пръстен тука. Файер, как скаха тия пръстени, къде е такова лава и вода? Лидзва ми, е. Какво точно правят? Абе, едното стреля лава и поглъща лава, другото стреля вода и поглъща вода. И не знам. Знам едно да ти стреля огън. Как ска? Ring of Ignitude. Игнитейшн или нещо такова. Дори не го знам как си произнес. За какво ти е това, бе, бат? Трябва ми. За? За да махна водата! А, добре, аз мислих, че ти трябва да разрушиш целия свят. Не, това, това не маха водата, не е такова. Тя ли е, бе? Значи, помня, че махаш и водата, аз гледах на един клип. И не знам, това стреля огън. Е, да, ама... Сещи, че не ми трябва това да стреля огън. Ми, иначе не го знам кое е точно. Ринга Вигнати Татат Титион. Да, о, сериозно ще трябва да го намеря по циганския начин, бе. О, сериозно ли ми трябва дърт за ресайклър? Уоооо. Ресайклър, това какво е? Ами да си направя UU Matter. И за какво ти е UU Matter? Да мога направим квантум броня, примерно. За какво ти е квантум броня? А, за какво ми е квантум броня, бай? За кого просто не си направиш наноброня? Защото от квантум бронята е по-яка от нанобронята, Влади. Не. Какво? Не. А... Също се по-яка. Също се по-яка. Да, ама нанобронята е черна. И това квантум бронята е яка, се се. Не. Да, яка. А, аз ще направя Solar Helmet. Извинявай. Почне мой крафт на така. Аз мисля си направя и Clean Star Omega. Да, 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 това, това супер бавно се прави. Да, аз вече имам Clean Star Veer. Да, това имаш доста на Omega. Ама то, то можеш да го не правиш. Правих ресайклър, т.е. трябва да се захранва с нещо ресайклър. Да, с ток. След Veer е Spear. Трябва го сложа то ток, смисъл. Къде си я помисли? Ми, принципно там където беше чупа така... О, мъга. Цапнах си микрофон, мога брутално. Мога да направиш... Ай, бай, аре, не го ли оправи вече това, гледай? Zero ли? Да. Snow. Просто трябва. Мога да направиш low voltage transformer, не съм сигурен дали е това. Аз ще сложа просто мали... твоите машини там. Това? Ще просто не го сложа твоите машини там. Еми, да, може в тази щупената къщичка, където беше щупена, да го сложиш. Сега ще оправя аз, защото Влади не иска да оправи. И просто ръщам нещо, което ти искаш вътре, то ти го правя с кръп. То ще се помня тук. Не мога сега да оправя. Fucking beast. Ма ни трябва доста скрап. Колко скрап ни трябва? Ами един стак скрап прави с късмет 3 UU Matter. Не ми трябва много, смисъл трябва ми малко. Да, бе, много ми трябва. Също ми трябва ужасно много. Да. Да, ще е така, ако искам квантум сутве за всички вата, ще трябва да... Добре, бе, то... Ага, бе... С това не мога купам сняг. Добре, разбирам да, да преебете пода. Обаче да преебете и тавана, това е много долно. Това е ужасно. Кой, бе? Минавам, който го е преебал.
А за трябва да се направя тоя готиния ринг, който поглъща водата. Супер. За да го погълна. А, цели. Аз се правам помита на това. Вътре сух. Цели, вътре, вътре сух. Цели, вътре сух. Сърсите ми ройс, сърсите ми ройс. Бършата на чичото на дядото. What the fuck? Господин Петър Слави, защо не кажеш нещо? Е, кога кажа? Да няма притеснявам докато снимаш. А, ти не си то, ти не си то Петър Безда. Да, бе. Ти не си то, къде е тако, е, интервюри известния. А-а-а. Па, си кефа, кома, бе. Много кефиш, бе, следят ти клиповете по 16 пъти на ден, 16 пъти на ден, Mm-hmm. То аз моите не си ги следа толкова. Ти твоите клипа гледаш си? Не, само влоговете беше да си ги. Гледаш си с клиповете? Еми само влоговете, защото си интересен. Аз спрях да си гледам клиповете, защото ми забиваха на 3 сега гледам. Аз отдавна спрях да си гледам клиповете, просто защото ми стана тъпо да се гледам себе си. Не знам как на хората ще... Гледал си клиповете някога? Ами да, в смисъл кой не си е гледал клиповете някога? Ми аз не си гледам моите клипове, това е... Никой не си гледал клипове. Това е, защото си от Кипър. Тука излога. Сте, мога да си гледам някой правен клипа за коментари сега. А, е, го бе! Всеки си гледал клипове. Вулкан... Макар че мога да... Всеки си е гледал клиповете. Ниве, вулкани към юлет. Това как се прави, Файер? Какво? Вулкани... Вулканит... Амон. Еми, няма ли да цеп? Не, да, има, обаче, как беше това името на водното? На водното? Това водно... Да, знам, напиши просто амулет и би трябва да ти излезе. А, верно. Амулет. Ео е! Evertide амулет. Трябва да ми 6 кофи с вода. Пас. Фиксна го циганско, обаче после си го оправяте, не ме интересува. Аз ще го правя после. Ами Веном, между другото, това за Yu-Yu Matter ти трябва Mass Fabricator, който хъби супер много енергия и да. Да, сега с какво да го свържа? Смисъл трябва да има някаква помика ли? Това помика. И просто го включваш към някой от кабелите. Боби, ти колко време вадиш тук? Малко. Колко? Е, са. Защото не мога. Едно, 100. Не мога вадиш по-малко от мен. Не знам. Що вада в момента с 7 фрейма? А, е повече от тебе. What the fuck? А, снимаш ли? Петре! Сега ще се похвали колко му е силен компютъра. Да, снима! Вау. Петре! Не. Знаеш какво? Не. Ходи на края на острова. И се фърли. Направи един дашвалт. Чупи си двата ноката на палците и умри, бата. Ой, двата ноката ли? Охо, не бъди толкова лошо, бъде. И двата! Не е само един, двата. Да, разбрах. Много шанс. Ту, го направя за тебе. Дос. Ще го направя за тебе. Искам и да снимаш клип. Снимаш клип. Дори ще ма снимат и ще го качат в нета това. Какъв лаг, какъв лаг! 2, 3, 4, 5, 6... Не, какво правя? 2, 3, 4, 5, 6 кофи. Кингстън. SOS. Кофи. Кингстън. SOS. I am short. I am shorty. SOS. I am quiet! Amari, we are bogging a ballam, hina hina hina, humilla vepa bam pa web! A glim bully, basama bafei! Zelen bully! Ай, Фартис, какво захранваш тия там работи с тръбичките? С храна? А, с какво захранваш тия работи с тръбичките? Добре. Кои работи е? Абе, там, абе, я влез сърве, какво правиш? Ми, не мога... Мога да те гледам то. А здраве господин, стани кипър. Стани кипър. Стани киборг. О май гад. Така, ето го молета са, как се такова помията? Как се смуква?
Да, не би трябвало десен бутон. Ама кеш как погледна една тука лата и някакви летящи дървета във въздуха, просто и толкова към мен. Влизаш в стаята и вместо да ходиш нормално, падаш на земята. Защото аз съм килата. И ще ти го сложа в постата. С дограмата на сестрата. Окей, okay, да сложих сега нещо ресайкър и какво трябва да сложи нещо вътре, той ще се ресайкне? What the fuck? А, ето, почна да работи. О, яко, как го направи по-бързо да работи? Ми трябва му сложиш оверклокъри. Как справяте? Майко ще го оверклокъри. Не. Това прави повече вода. Как да си събера водата? О, ще правим оверклок, бате. Ле. Това прави повече вода, как да си събера водата. Water cell. А, да, от вас десен бутон прави повече вода. Как се събира, бе, мамо, да? Какво ще събереш, джо, бе? Експози. Краси! Гибел! Гибелако, ми белако! Как се... А, вижте, Фарси даде тука нещо... МФЕ. Той го махна, бе, то даже не му го даде спо. Фо е това, а? МФЕ, а? То даже не му го даде, бе, Вали, бе. Добре. What the fuck е това? Боби! Ело ми виж. Тя че долу ще спамваш животни под къщата ни. Тя ще дойде при това. Под къщата. Гледай сега, гледай ще. Гледай се. Катон! Кога ги рил джуцу? Не, това е сайтон на джуцу, не трябва. Опри го е. Опри го, че долу се наводни всичко е, лад. Чекай. Не. Мате, оправи го, бе. Готово е! Тук още че вода направи се. Аз не мисля, че това прави вода, бе. Как се изсмуква? Аз знам много добре, че това мога да изсмуква, ама не знам. Ами, ще хората напишете коментарите, какво се смуква и други писачки смучи. Да. Или може би... А ще просто не слъж лава отгоре и не го направиш на Cobblestone. Да, ама така ще твърде турска. Въпо ще изкупаеш Cobblestone. Турска. Така ще турска. Ма ти ще го оправя, стой, че вече... Вече да правя тръсна, стой. Е, да ще го оправя. Не! Е, така се прави. Как се прави? Е, така. Ай, какво? Стой. Иии! Наблюдаваме процесът. Лава и вода. Омага, това стана на стол. Да, знам. В принцип на стол. Защо? Ами от доста време става на стол. Ако сложиш лава върху вода, ако сложиш вода, аз мисля да. Да. Няма джаро, няма мър. Боби умния. Стой бе, сега ще го оправим. Има още малко. Само потече хубаво. 960. Е, сега тук и това ще го сложим е така. Ева е. Ще го оправя. Катон! Кога ги научи се? Омага, това е най-лесният начин да построиш нещо, според мен. Да. Мисля, тук що построих ебат якото нещо. Не знам какво, обаче после като махна лавата съм сигурен, че стане много яко. Много е яко. Аз отсъд му тика. Уникално ще. Кадун! Това е живата, бе, ти тъп ли си? Обсидиан. Нормален ли си? Ааа. Това един час само го строши, бе, да фък. Трябваш още два пъти да го сложа сад. Няма нищо става. Просто вземи лава от тук. Как ще взема лава от тук, като няма лава блок? Вземи просто лава от тук. Не може, няма блок, ето. Преди ставаше, бе. Никога не е ставал. Ставало е, бате, преди е много давно. При още ти да играеш в Майнкрафт. Извиня. Чай, бе, са. Тук ще взема лава. А ето, взех.
Ай. Кабостоен. Окей, как му проси летъва, бе, това е яко. Не. Айде, са тъпи шивани дървета, пропаднали мангасарчета, не мога да ги взема. Защо? Кликам десен бутон, нищо не става. Тата шака е какво? Кое? Не мога да взема дървета.